Здравейте, здравейте! Продължаваме нашото Satisfactory Update 6 с серия номер 6. Какво може да видим в тази серия? Започвам вече и аз да се чудя. Естествено, почваме най-сетне въглешните централи, защото ги говоря две серии и само ги подготвям, но все пак да видим и тук докъде сме я докарали. Четвърти левел, това е Газария. Това е... Ще си изхъпя пък... Дали да го дам? Да, но пък това ми трябва. Еми ще ги поискъпим малко. Какво да направим сега? Започваме с логистик МК3. Задържали. Боя да видим логистиките. Не излиташ ли, приятелю? Я да те погледаме малко. Фю! Добре. Ново. Първо тук няма, тук няма. Power Storage. 100 капацитет, 100 мегавата за 1 час. Това как работи? Добре. МК3 ленти. Добре, това задържа. Втори път ме задържа. Не е добре това. Не ми излиза това за сейфането. Може би е сейфането, не знам. Но пак толкова честно ли? Industrial Storage. Хо-хо! Това вече трябва да е доста големичко. Да. Той... Не знам за кое трябва, може би само за ETA. Миксът, добре. Имаме. Всичко е окей. Това е тук много важно. Да видим и какво имаме. И какво нямаме. И това още по-важно. О-хо-хо-хо, добре. Не съм си ги изхъбил всичките. Така. И направо. Тръгваме към Autosave Complete, този път изписа. Ще видим за какво иде реч. И пак двете луни защо заедно се движат сега? Не може ли едното да е тук някъде по-напред, по-назад? Централи ще са естествено в на водопада. Мисля, че звука на водопада го намалих. Защото е много шумен и там. Ах, трябва ли малко кварц да намерим само, за да се направя подскачащите обувчици. Пружинко подскачко. О, той трябва да се кача тук да взема това хардтрев. То с катериниум трябва да го пуснем и него трябва да направим тук, да. О, аз забравих да прикарвам насам въглищата. Аха. А пък... Къде да ги направим тия централи? По-добре да
съм малко нататък. Няма е смисъл да са точно тук. Тук ще сложиме. Тук отихна. Малко не е много шумно. Сега първо трябва да сложиме водни помпи. Те са тук някъде, нали? Имаме ли достатъчно за две? Една. Две. Добре. Трябва малко да сложим тръбите 7. И за чуда ето това 8 да сложим там. Тези разклонители после ще ги взимаме. Така, сега. Тук по принцип трябва. Те трябва да са два реда. Слагаме тук една. Тук трябва доста стълбове. Ще стане ясно защо. Сега. Слагаме първо ето тук едно такова. Такава шашма. Така. Имаме помпа. Ха-ха! Падна тока! Ами сега. Трябва да се върнем, за да пуснем тока. Защото иначе губим много. Сега, чакай да видим само нещо друго. Едно, две, еде. Едно, две, а, не това, бе. Седем. Едно, две, три, четири, пет, шест. На шест. Тръбите трябва да са на шест. Ясно. Едно, две, три, четири, пет, шест. Дайте и бягам. Слагаме. Централи.
освен да ги направя насам тук някъде. Не знам дали ще мога. Защото това е края на мапата. Нататък не може да си ходи. Това ме притеснява, но... Да, добре, ще стигне. Съм ходил нататък. Края на мапа е някъде до този водопад, следващия някак майче. Освен ако не са увеличили мапа. Така, тук трябва колкото имаме. Да го направим вече така. Централите. Колкото имаме бетон. Стотина трябва да оставя всеки случай. Страшничко си е. Добре. Я да видим едната централа какво изисква. Аз мога да я сложа тук. Тук ще имаме. От тук влизат. Така. Си, че това трябва да го направим така, за да завиват правилно. Ще видим как ще завиват, така красиво ли ще завиват или не. Не е много красиво. Поред мен е сложно. Така трябва ще завиват красиво. Не е много красиво, но има. Ще може ли тъй сега да завием красиво? Не. Така. Да, така завия вече красиво. Шест, нали така беше? Едно, две, три, четири, пет, шест, още пет, шест, още пет, шест, още пет, шест. Така, отиваме да пускаме поток. Няма как. Тук между другото трябваше да пусна.
Няма смисъл да губим време, трябва да пуснем електричеството, за да може докато строим тук, там да си върват ресурсите. Не сме много далечи, почти сме близко вече. Явно е много мощна и тая водна помпа, там ги пуснах две помпи и стана вече таргет. Overpower. Но какво да се прави? С другото, там чак в далечината ми е въглищата, трябва да ги докарам до там. Неприятно. Защо съм overpower? Не тръгна. Каза няма да тръгна, каза печката. На 306. Добре. Подкарахме нещо си. Какво направи, бе? То не съм работил, когато да се бере то, но нищо няма, то ма нямаш. То ток нямаше, не че мен ма нямаш. Сега, МК3, това трябва да го... Май го избрахме МК3, вече ние го имаме. Да, ние сме го сложили. Лево, да. Сега. Трябва да докараме... въглища. Паршив това е склад. Сега ще направим и ще сложим и истински склад тук мое. Сега тук слагам тебе. Трябва да апгрейдим всичко тук на... Имам... Няма много. Няма много, но... Ако стигнат, ще е разкошно. Смена. Това мое всички са първи левел. 120 на втори ще е 240. Добре. Но пак много ток не трябва да пусна първо малко въглишни централи и после да...
апгрейдваме тези рудници. Нещо такова. А, чакай, тук не е добре. Втори мисля, че не е апгрейдното, но не е апгрейдното. Може някакъв процеп. Сега как да ги докарам тия работи до там да обикалят така? Или да пусна на ново така? Това се питам сега. Ако пусна едно, то ще стигна до там и после нататък. Лошото е, че нямам в момента... Оп! Че в момента... Аре, вей! Това ще го махна той. Лошото е, че нямаме бетон. Оп, какво правя? Между другото место слиза тук отдолу. Може, мога да го пусна направо директно. Да. И да го махна този склад там. Така ще го направим даже. Мога да го отпусна на 45 градуса да го завъртя. Лошо, че тук така сега не ми дава. Мога вече не сам така. Не ми стигат естествено цемента, но така ще стигна много бързо. Но пък в край... Не. Не, така няма да е. Не на този етап. Карам онова до тук. Ще го измисля. Тия големи площи не трябва. Тук ще има влакови, гари, много машини, така че това, което е заграденото, по принцип не е чак толкова голямо. Усилихме, трябва малко да се лечи. Ще сложа тук един. Аха, един 500 взимам. Само да имаме долу. В нашото. Малко са тропесъкви. Леко.
малко кол да имаме. Цемента са много малко. Просто е, че не знам. По-добре сега да отида да си пусна това. Самото и не ми трябва. Ами айде, поне. То цемент нямам и аз. Се лига в туня. Сега, първо, там няма да ми стигне да го снадям. Ще минем от тук тогава. А защо? Обикалям тъй. Да. Между другото, този мога да го взема. На първо време може да пуснем и кол генераторите. Циментя, циментя ни е малко, всичко ни е малко. Тук някъде имаш още цимент, си спомням, и тук наблизко. Между другото, ток имаме вече, нали? Да, ток имаме, затова падна шалтера, защото пуснахме помпите. Да. Малко има там да се снадя, да. Там ще го снадим. Сейфови станаха все по-задържащи, досадни, ще стават и по-такива с... Трябва да ги направя на по-голям интервал от времето, не ми трябва такива аутосейфови да ми. Тук е водопада е доста шумно, но затова изтеглям нататък малко нещата. Скоро тук често няма да идваме тук. Сега... Първо... караме водата. Една траба вода е 300 кубически метра, заедно с две помпи дават 150. Всяка. Една траба максимума е 300. Значи две помпи на една траба. Това го правя така. А една траба от 300 може да захрани максимум 5 въглешни централи. Защо го правя това тук на това място? Защото тръбите, когато са по-нагорни, ще трябва ето като тук малко, то малко можеш и без него сигурно, но за по-сигурно. Трябва помпи за изтласкване на водата нагоре. И някой път като и далече и също трябва. Не знае защо, принципа, уж съм го гледал, че ама нещо не ми го дява. Да. Сега с надика тръбите имаме вода. Тук сега ще почне да се разхожда и показва разхода. Максималното на тръбата е 300. Ще го качи 300, със сигурност. Тестваме. Но бавно пристига водата. Затова го снадих първо да почне да идва водата тук насам. Тук не сме го събрали този. Hard drive, дали?
Имам ли? Бетон. Приберем. Мисля, че не съм го прибрал този. Repair needed. 5 modular frame. Ах. Ще ги направим, може би. Имаме какви вълчета тук. Гледаме всичко ли сме прибрали. Разпръснати винаги има ресурси, понякога са слабички, понякога колкото са по-натам, по-далеч от нас. По-хубави са разпръснати. Ох, 200 мога да направя. 5 ми трябва, приятели. Той чатка ли тук? Я да видим кое е водопада, не знам да го намалим. Стой. Да видим options, аудио. Ефект, това ли? Амбиент. Водопада е амбиент. А дали... Въпрос е животните кое са. Ще направим 20 такива да имаме. Даже 25. Защото не знам дали какво искат някои други нищица. Покрай тия въгли централи. Така. Тоест аутосейф не можем ли да го направим по-нарядко? Options. Controls. Video. Gameplay. Headbobbing. Footy. Autosave notification. Хубаво, ама аз си да го... По-добре да ми показва, защото да знам кога да не ми лагва. И не знам майната. Ето напълни са тръбата тук. Фул е. Ай, ни. Така. Малко са моткам, предстои време да се посъберат малко бетончета и разни други нищица. Или иначе 5 въглишни централи трябва да пуснем. Идвайте насам, приятели. Така, така. Сега.
видим колко централи можем да сложим. Ей, не мога ли, бе? Трябват ми малко ротори. Ротори мога ли да направя малко? Те пак сега най-отдолу ли ще са? Добре, 20 ми трябват за тези неща ротори. Направим. Добре, добре, че имам малко аз такива гайки болчета. Откъде ги имам? Не е ясно. А, има ги. Да, да, сега ги взех от тук. Сега ги изнинджих точно на място. От хардиска там, територията. Така. Четвърта. 5 централи. Така. Тук ще сложим един голям фундейшън. Са качали. Така. Тук имахме някъде един резервуар. Къде беше? Фюел. Ох, добре, че направих повече, знаех си. Значи точно тук си. Значи да не падна. Че е много високо. Не, не ме кефи така. Какъв е това фундейшън? Много високо. А, май точно така. Такъв. Ми трябва резервуара. Фуид буфер. Снадим. Да. Това е като буферен танк. Тоест, не като то си пише, че е буферен танк. Да събираме малко водичка повечко, ако има недостици. Така, сега. Той. Ще направим първо, естествено, с най-слабите конвейерни ленти. Тук
ще влизат въглищата. Чакай да ги наслагаме тия въглища, да не ми причат тук. Това ги взех предварително, защото докато прикарам до тук да додат и то ще мръкне. Сега. Обаче, дали ще има достатъчно място? Ще има. Искам обаче да може да се минава, а обаче това тъйко се минава, иначе няма да може. Ни тъй, ни иначе. Можем ли да се снадиш? Да видим. Сега мога да го направя така. Не те искам. Средата, аз стискам тук точно. Така да може да се оперира. Преди го правих много компактно, но много неприятното и компактното. Само на първото май му беше зор да си помисли по едно. Чудесно. Чудесно, да мога да влизам, да оперирам тук долу. Ти подскачам, влизам. Сега. Готови сме с тези пете. Това тук можем да го разкараме. Не ни трябва. Спестите малко ресурси. Сега в момента, в който пуснем водата, трябва да не се увеличи мощно електроенергията. Не много мощно, ще водата... Да, точно. Всичко е изчислено. Резервуара пълен ли? Добре. Естествено, тук няма да покаже 300.
началото тръгва да пълни. Първата тръгна. Напълни с вода. Не догоре. Капацитета ни от 300 стана 650 и още ще става. Сега ти първа ще влиза вода и в другите и ще започне да става. Ето, ой, петте тръгнаха. 650. Лошото е, че яде много въглища и... Той, дето беше за енергията, Power Storage, нямам 5 статора. Сега, имам ли колко такива ми останаха? 200. Трябва да се опитам и да се свържим някакси. Не мога тия тук малко да ги махна на първо време. Те ще направим. Махнем още малко тук. Да видим, можем ли да се свържем тук? Оп, ще се свържем. Да, даже. Даже много добре ще се свържем. Ще има тук още електроцентрали и да сам ще има още. Откъде да идва? Ми няма значение, от тук ще идва. Той ще го направим, няма да хабим повече. За сега. Слагаме такива работки. На 6 ли ще ги правим? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 7 е рабово, няма смисъл. По-добре на... Ух, как лагва. Ще падна. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Даже ще оставям на всеки 5 по едно такова. Те тук на 5 може да имам. Така.
свършва, защото сега ще изгасне. Защо не мога да загиня? Ставам срещу това. Така. 2. 6 е номер. Той го махам. Той го махам. Добре. Става. Добре, добре, разбрахме. Така, тук сега. Грозно е така. Иначе минава отгоре, добре. Тук ще ги наслагам. Тъй не е добре, бе. Трябваше тия тръби да са по-насам, а ние да са по-нататък. Но така пак тръбите по-хубо изглеждат. Не така, а така. Вече е добре. Сега така. А това какво е? Разделител. Така. Ще стане. Така. Най-сетне нещо да случа да направя.
Чакай, пичме тук. Какво направихме? Бара за нашите. Бара за нашия. Той тук има, бе. И тук даже стана по-голям проблема сега. Как ще го направим сега тъй? Вътре стана ли? Май влезе. Как ще го апридам, обаче не знам. Я да го махнем от ютей. А, не. Май-май да и стана, а? Без... Май-май с... завари са точно. Тука. Май страх тука да ни пата назад. Че се познавам. Готин мост, така се каже. Стигна. На 6. Тук ще разшириме още с по един ред, поне за да не се минава. Така да се каже проблемно. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да. Бати, но едничко още. А, тъй. Едно, две, три, четири, пет, шест. То седем и нещо даже може на места, но няма значение. Долу горе да си ми тръщи.
Няма да го гледат от самолета, ама... Все пак да не сме на ръба, преди ги правих на ръба. Ето тук сега малко нещо не е. Окей. Не. Трябва ми едно по-насам. Не. Едно по-насам. Тъй няма да стане много точно. О, точно стана. Абсолютно точно стана, точно тъй. За съжаление тръгваме бавно. О, има. Бавно тръгва бавния влак. Не бързия, бавния. Бавно тръгва бавния влак. Да, като тръгнем на бързо, ще го видим какво ще правим. До тук все пак е, идва 120, значи бива нещо, бива. Сега можем да слезем. Ами в тази серия, която трябва да приключва вече, пуснахме 5 въглешни централи. Ще ги захранваме с въглища, но все още не е достатъчно, защото лентата е много бавна. Сега мисля по въпроса. Което и да мисля, нищо не мога да измисля. Взимаме си ресурсите, които сме събрали. 200. Какво сме направили? Малко такива лопатки. Добре. Я да видим и тук. Тук сме събрали доста. Цемент. Опа, 800. Добре. Тук нищо не събираме по принцип. А и тук е интересно да им поемам. Добре. Не много, но все пак 85. Така. Какво бяхме решили да направим? Каквото и да сме решили, няма да е в тази серия. Васторич. Не. Това са глупости, няма да си харча заради тях тия работи.
Инвентори. Плюс 3 инвентори. Как 3 само, бе, приятелю? Хипергазопръци. Вече сме много зле работата. Трябва да апгрейдваме до 5 и 6 тир скоро. Не, не. Още е много рано. Добре. В следващата серия събираме повече ресурси и минаваме на въглишни централи. Първо трябва да апгрейднем лентите. Ще го мислиме в следващия епизод. Довиждане до нови срещи в следващия ни епизод. Лайквайте, дизлайквайте, пишете, не пишете. Чао, чао от мен.